В елегантна атмосфера Онклиник откри своя втори филиал в България, в центъра на Варна. Тук ще се премахват хемороиди и анални фисури без операция и без болка. Именно Онклиник за първи път в България въведе безоперативния метод на лечение и вече повече от 6 години го прилагаме успешно. Щастливи сме, че се разрастваме и с новия клон във Варна ще бъдем по-близо до нашите пациенти от Черноморието. В Онклиник Варна пациентите могат да се консултират с проктолог и да решат проблема с хемороидите бързо, лесно и нетравматично, като сега клиниката прави подарък – 50% отстъпка от цената за прегледа. With the 147 branches around the world and with more than 1.5 million happy patients, I can surely say we can bring back the pleasures of life to people. Онклиник е част от най-голямата международна медицинска мрежа – Advanced Medical Institute. В Софийския филиал над 25 000 българи са разрешили своите изключително деликатни проблеми с мъжката потентност, хемороиди, псориазис и трудно зарастващи рани.